Овен. Внимавай с луканката, ще се окажеш в люта надпревара, кой ще изяде последното парче. Телец. Бъди подготвен за страстен флирт с някой, който върти наденицата на скара по-добре от теб. Близнаци. Ще попаднеш в любовен триъгълник. Ти, кремвиршите и студената бира. Но не забравяй, лятото е за експерименти. Аз съм Диана и благодарение на мен има колбаси по магазините. Аз съм Петър и... Аз съм Диана и работя с клиенти от цяла България. Аз съм Петър и... Аз съм Диана и нося целият тикток на гърба си. Аз съм Петър. Аз съм Диана и разраствам бизнеса ежедневно. Аз съм Петър. Аз съм Диана и знам специалната рецепта за македонската наденица. Аз съм Петър. Хората живот си живеят, а ние тук се убихме от ядене и от пиене. Блонди и брюнетки, мне не важно, наш лайфстайл. Колбасите се правят деликатес житница, а родените през ноември на Трифон Зарезан. Готова си? Ставаха много естествени. На мен любимата риба ми е кебабчето. Честит Николден и на здраве!